Здравейте! Вчера татко Иван много ни липсваше. Нали, Йони? Ама и ние сме му липсвали. Днес ще... Сега поработихме малко. Правихме някои други разговори с хора от екипа. И сега ще ходим да видим да допазоруваме разни неща. И днес ще оправяме кочината. Тук всъщност то не е кочина. Но не сме оправили нещата за бебето, просто ще оправим всичко, ще наредим, ще направим може би някое разместване и така, ще ви покажем какво сме направили. И се надявам днес вече всичко да е готово, нали? Нали? Maybe. Ох, това не ми звучеше убедително, но... Ико, ико, слайко. Проба. Какво бе, Райони, ти ли харесва така? Не, иска си пуска топки през това. Как го мести? Яки! Еле тако, обаче. Така и. Така и. Така и. Сега сме до мола и точно не знам за какво е това, но нещо да пазарим. А, който им цели? Който им цели? Някоя кола си го. Мау! Вчера просто беше някакъв ден, бяхме почти цял ден навън. Не. Впрочем, бяхме сутринта, както правих и влог, после обаче се заправих апарата в колата. Да, не можах да снимам, но се прибрахме, защото Йоан тотално беше вече токат в 5 часа някъде, беше спал и заспа. Аз също дремнах един час, защото много се уморих. И всъщност после станахме и отивахме да си довършим нещата. Какво направихме? Отивахме до мола, дообзаведохме Йоан всъщност. И така, вчера му правях гардероба, прибирах летни дрехи. Ах, направо, верно се е трудно. Значи, трябва да оправяш твоите на детето ти, че после е на второто и въобще, да, сложна работа си. И децата наистина изискват много време. Всъщност разместихме, но ще ви покажа когато е финализирано вече, защото имаме още някои неща да оправим. Само между другото ще загадна дали бъдето е преместено в самата спалня и беше преди тук, ето тук, да, сега е към прозореца, но тъй като това не, просто не знам, някакво дете на традицията, значи запомня ли нещо, това нещо не може да се променя, знам при вашите деца дали е така, но вчера просто имахме цирк, сигурно някъде около половин час плачеше, защото леглото е преместено и е в друга позиция, по друг начин. Да, беше по друг начин леглото и той плака, защото искаше пак да се премести на другата страна, естествено не стана на леглото, но така е, много е забавен, когато нещо направим по-различно, а пък той иска да си направим както си правим, така че да, продължавам, защото такива ми си правим дрехи, бебешки дрехи, които трябва да подреждам.
въобще. Да. Всъщност мога да ви покажа последните пробки за Йоан. Тоест вчера, ето тези маратонки, не са от Даймонда, някакви супер маратони се разбяха. Последни вариации, но си ми вземе да си някакви маратонки. Още и бяхме хали се да на тези мафила, които са мотичките. И така, там ги вземе. И те си ходят страшно с това яки от Пепко. Ние между сме супер. Сме супер Пепко, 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 винаги може да намериш, ако си тя особено за цената. Цената е добра, качеството не е лошо, защото първата цена, съотношението цена, качество е идеално за мен. При положение, че сме купили едни някакви по-скъпи неща, от просто абсолютно същото, така че да. Вече са напълно заведени бебетата и второто, което чакаме, и така, приключваме. За тази посока. Епа! Тогава вършихме работа и турата продължава. Здравейте! Добре дошли отново в канала ни. Както обещах, ще направя видео за това как подготвихме всичко за новия член от семейството. Това е Йоанито. Затворене. Как? С Иван е, разбира се, затворен, но тъй като издавам много шумове, съм го затворила за малко, за да мога да ви кажа някои неща, да ви разкажа на спокойствие. Също така казахме, че ще покажа какво е нужно за едно новородено. Абе, е така се слага. Що не си разтворила краката, бе? И как съм? Та ще окача, не знаеш. Пак нещо не съм направила като хора. Мен вече ми стана топло. Още не съм начала видеото. Още не съм го почнала даже. Нека го капаеш така си. Йоанито иска да е винаги на фокус. Това е. Та, да се върнем към темата. Ще ви покажа всичко за едно новородено. И всъщност, тъй като на мен ми е за втори път и отново момче, някак си разбрах кое наистина ми е нужно, кое изобщо не ми е нужно, защото съм имала неща, които изобщо не съм използвала. И така, всъщност ще ви покажа нещата, които на нас ни бяха нужни сила и най-вероятно сега ще са ни нужни отново те. И като цяло основни неща за едно новородено, каквото се сетя, просто ще ви споделя и ще ви кажа, защото аз с първото ми дете, т.е. с Йоан, нали, нормално, първо дете, млад си, не знаеш какво те очаква, какво трябва, всеки ти казва това, онова, нали, ние извикахме консултанта, който да ни покаже как се прави всичко, нали, за относно туалета на бебето, как се къпе, защото беше най-страшното и най-ужасяващото, е много такова малко човеченце. Той Йоан наистина беше много малък, роди се 2450, списаха го 2350, просто си ми беше ужасяващо, но тук може би някакси, чувал съм, че много от мъжете вземат тази роля с къпането. В повечето случаи Иван изпълняваше тази роля. И така, сега първо ще ви покажа как разместихме стаята, за да ни е по-удобно.
с две деца, Иван също спи при нас и така. Да. Та ще ви покажа. Та не знам колко от вас се сещате как ни беше, но всъщност спалнята беше ето там, на тази стена беше обърната. А това горе рафта ни беше над главите всъщност, но сега го обърнахме ето така. И всъщност какво решихме? Бебето ще спи ето тук в този кош, той е тип next to me. И за да ми е по-лесно с кърменето, защото си спомням с Йоан, точно за това го научих и да спи при нас, ето там, посредата му е възглавничката и в момента си спи при нас. Та, тъй като се будеше някъде на 1-2 часа, аз просто накрая не издържах, защото много... Значи мога да издържа всичко, но това да не съм се наспала, просто ме убива. И си казах, ще спи при нас от около 9-я месец, аз започнах тотално да си го слагам да спи при нас и така той сипна до днес. И ще прави 2 години след една седмица, така че просто решихме да не правим излишни циркове. И някакви промени за Йоан, така или иначе, може би ще му е странно в началото, ще видим, така. Но ще си го оставим да спи между нас, тя спалнята си ни е голям размер, голяма, така че има място. Но ще се постарая да не уча бебето този път да спи при нас, за да не се озовем накрая всичките на спалнята в един момент. Так, това, което ще направим, всъщност, виждате тази кошара, това си е на Йоан, вътре е пълна с разни играчки. Просто бебето, когато порасне, защото този кош може да се ползва в зависимост от бебето, някъде до 5-6 месец максимум, после ще трябва да спи другаде и мислим направо да го прехвърлим в тази кошара, а на Йоан да си му вземем едно легълце. Малко легълце. Ние гледахме едни страхотни, между другото, от Икея. Такива, които стават до 2 метра. И наистина смятам, че са един така доста... едно много подходящо нещо. И всъщност ще му сложим някакви чершафи, нещо пепа, без патрула, не знам какво. Тогава ще му е интересно, но... надявам се повече ще разбира, че вече е голям, че не може да спи между нас, също и бебето, като не спи при нас. Всъщност това ще е предизвикателството, да не го научим да спи на леглото, да по-скоро аз. И така, ето тук книжки, така нощна лампа, Иван тук и така книжките са ни тук. Стената на мечтите, част от нея. И всъщност, какво ще се случва тук? Така. Това, по принцип съм го замислила да е за повиване, защото виждате, няма място за отделно да се купува. Но ще видим вече дали ще ни е удобно. Ще видим как ще може да повиваме на леглото, не знам, може да купим нещо, което е по-твърдо, защото не е толкова твърдо. Та, всъщност имаме и повивалник на тази кошара, на Йоан. Ако нещо вече не е удобно, ще сложим и него. Абе, има варианти общо взето, просто тук искам да ви покажа как също сме си го направили, така, така. И тук всъщност са нещата за бебето, дрехите му. Така, тук си наш бельо. И така, трябва да смени батерията, че ми пада. Да, всъщност ще ви покажа сега и как съм отредила дрехите тук. Всъщност имам да пера още един куп, между другото, и наистина много ни се събраха, защото имаме от Йоан, отделно много ни подаряваха. И какво да ви кажа, напълнихме се с дрешки, така че буквално почти не ни се наложи да купуваме нищо. Наистина, така че ако има кой да ви подари
взимайте не се чудете, тези неща се използват много малко време за бебетата, така че просто предайте после и вие нататък. Тази стойка не съм ползвала доста време и ме ядосва нещо. Да, може би забелязахте, но може би се питате добре къде са дрехите на Йоан, защото да, всъщност неговите дрехи са ето тук. Така, ето. Тук са неговите дрехи. Разбира се, тук са нашите с Иван и просто сме разпределили всичко, няма как. Този шкаф си го бяхме ползвали преди за Йоан, така че се събират нещата чудесно. И така. Добре, всъщност това беше румтура, нали? Не е нещо кой знае какво, просто исках да ви покажа как всъщност сме променили разположението. И смятам, че е било полезно за много от вас, защото да, и ние се чудихме как ще съберем всичко сега. Нов повивалник ли ще купуваме, нова кошара голяма, какво ще правим, Йоан, какво ще правим, легло ще му купим и така нататък. И всякакви неща ни минаваха през главата. Но всъщност накрая решихме всичко да е по този начин. И сега всъщност, между другото, ще стегнем заедно и чантата ми за родилното и ще ви покажа какво всъщност слагам. Ще се надявам да съм полезна на бъдещи майки с първа детенция, така че защото на мен наистина ми беше като някаква тъмна Индия с Йоан и се им беше притеснение, нещо да не забравя, нали, сега трябва да ми го носят и така, и така, и така. Така че ще ви покажа и това. Да, нека да видим какво ще сложим в чантата, по-скоро в куфара. Да, нека да видим сега какво ще сложим в багажа ми за родилното. Първо трябва да кажа, че с първото ми раждане бях с чанта, което никак не ми беше удобно, защото всичко беше разхвърляно, поне при мен нямаше как да е подредено. Другото е, че ако се наложи да си носиш багажа, няма да го носиш така, ми ще е го влачиш с куфъра, което е по-удобно и просто всичко е много по-организирано. Така че наистина сега ще съм с куфър. И така, да започнем там, че всяка болница си има списък определен и изисквания, нали, какво трябва да се носи. Аз с първото ми раждане бях в държавна болница, искаха ми едни неща, сега пък тези неща, които съм искали там, няма нужда да ги нося в тази болница, в която ще раждам сега, тя е частна. Така че е хубаво всяка бъдеща мама първо да си види списъка, какво искат. Естествено, започваме с документите за да те приемат. Ето, аз съм си ги приготвила, джобче, лична карта, амбулаторна карта и така нататък, всичко. И си ги слагам тук, да ми ги запилея. След това аз ще раждам нормално. Може би искат, мисля, че още един-два документа за секцио, но всеки гледа това, което всъщност е за него. Като свършим с документите, отиваме вече на вещите. Два броя нощници първо са ми написали. Аз си взех. Да, свекърва ми, благодаря, че ми ги взе тези. Много са удобни за кармачки. С копченца от копчарци. Едната ми е с дълъг ръка, другата ми е с къс. Другото нещо, което пише, е голяма хавлия. Аз съм си взела, да, една голяма и една малка хавлия. Следващото нещо са превръзки, дамски, разбира се. Аз си взех един, всъщност взехме един огромен пакет от аптеката, не са някаква марка, но аз ги сложих в ето такива пакетчета, много ми харесват. Тези пакетчета са, всъщност са много удобни, искам да кажа. И три такива пакета всъщност съм си приготвила. Надявам се да ми стигна поне за болницата. Другото, което пише, е туалетни принадлежности, разбира се. Аз имам от Forever много готин travel kit, се нарича, но вътре са ми
лосьона, който ми е за увлажняващия, който се мажа против стриет, това. Носа в малки размери и са много сладки. Има шампуан, балсам, паста за зъби, дезинфектант съм си добавила. И тук отзад някакъв парфюм съм си сложила. Не знам защо, просто те имам. Също така, тук не съм си сложила едно нещо, което е... разбира се, стикът за подмишници, той е с без алминиеви соли всъщност, без някакви химикали, той е само с алоя и е страхотен, подходящ е наистина да се използва, тъй като знаете малкото бебенце, трябва да се внимава какво използваме на него, какво слагаме, какво мажем и прочее, но аз така или иначе си го използвам това, ние не използваме с алминиеви соли по дома. Така че и това ще го добавя тук. Следващото, тук имам още едно такова, където съм си прибрала на разни тампончета за почистване, циглички за уши, лип за устни, който ми е също и мини аптечка. Буквално ето го тук. Гребен, шнула, ластичка и прочее. Ето тук съм си изложила тези туалетни принадлежности. Следващото нещо са, предполагам, да, къси, чорапи, пантофи, чехли, подходящи за баня. Добре, така, ето аз съм си взела направо, това са отлепка между другото, редовно си позволявам там, просто цена качество е доста добре, смятам. И винаги има нещо за рибяжата, което просто да си купиш или да купиш на детето и така. Аз съм си взела направо така чорапи, фликчета съм си взела, нали, нормално такива, бельо. Но освен това съм всъщност, благодаря ти Ани, че ми ги изпрати. Та всъщност съм си взела, да, 5 такива ще си взема, те са еднократни гащи, ето ги, така, още не знам как ще ги подредя, ще ги направя. Не, откъде ще ги сложа. Другото, което пише така подложките за кърмачки, между другото, от началото наистина на мен ми трябваха така повечко, но после вече спря това цапане и така нататък. Тоест, в смисъл имам буквално и са ми давали, и са ми си купували, ми стоят от предния път и всъщност моите си ги подарих. Но сега пак са ми давали, явно на всяка една майка са и много такава кутия. Аз просто си взех подходящо количество, което смятам, че ще ми стигне. Отново си усвърлих такава пакетче, тези подложки за кармачки, помпа за карма, по желание. Ами да, аз ще си взема и помпа за карма. Всъщност, и ето как съм ви направила. Отново си стерилизирах шишетата, разбира се. Ръчна помпа си взимам. Медела, стерилизирала съм си тези пакети всъщност. И ги сложих така. Не мислях нещо друго как ги сложа. Така че, отново тези пакетчета, турбички. Ви върша страхотна работа. Така, помпата за карма, крем за задна без отмиване. Между другото, такъв крем е хубаво. Е хубаво да има. Да има всяка бъдеща мама, защото не се знае дали с кърменето изсушават задната, може да се разранят и се чуди с какво да ги оправиш, ако нямаш някакъв крем. Аз ще се взема джелито на Forever, естествено, между другото. И смятам, че ще ми свърши чудесна работа. Не ми се е случило с Юлан, много пък обиха да си подготвен. Чехлите, да, също си ги взеха Петко. Чехлички, пантовки, също така имам за баня. Просто чапанки съм си взела сега. Смятам, че имам багажник в турбичката, съм си ги сложила. Това, което забравих всъщност, да, от белото, така да се каже, са тези за кармачки. Хигиени, между другото, са някъде около
петлява единия и с джомбо. Така че и там има, но това джомбо не знам нещо, което няма. Мобилен телефон, естествен, да, ластици, шнони и всъщност това са нещата, които са ми написали. Аз това, което съм добавила в миналата болница, ми го изискваха, са такива еднократни чаршафи. Но между другото ми останаха от предния път още и така доста са ми останали и реших просто да взема и тях за всеки случай, защото знаете, родилката гърби и така, и се знае дали пък няма да потреба. Хубаво да си ги имам, да и тях си взимам и всъщност това е, което ми искат тук. Вече зависи нещо, което си прецени жената, може да си взема отделно. Задължително за бебето тук са дрешките за изписването, комплект, нали, според сезона, биберон, залагалка стерилизирани. Аз между другото тук съм си сложила едно малко биберонче, т.е. две малки биберончета, да. Стерилизирани с юла не ми трябваха. Болницата, т.е. след това започна да използва биберонните, но съм си взела за всеки случай. И всъщност, да, друго не се сещам. Това, което се сещам, са взех си едни бисквити от Lidl. Някакви пълнозърнести, така, въглехидрати, защото е хубаво да имаш нещо за хапване по време на раждане. Пъти за после. И така. Това са нещо... Всъщност мога да ви покажа за изписването костюмчето. Това са нещата за мен, нали, повечето. Костюмчето за изписването сега ще ви го покажа. Да, памперси. Не знам защо не са ми написали в списъка памперси. Но естествено ще си взема. Тези, които сме поръчали сега, са на Little Angels. Между другото се доверявам на Иван за памперсите, той гледа и той поръчва памперси. И да. Та, искам само да видите. Това са на малкото бебе памперсите. Аз просто когато ги отворих с нощи бях забравила. Наистина бях изключила какви са манинки. Просто стоя и гледам така. Аз очаквам да са някакви такъв размер. Като на Йоан. Ето на Йоан, ето на малкото бебе. И просто ми става едно супер миличко. Та-да, на Little Angel се поръчала. Иванта ще взема и памперс. Естествено. О, да, сега виждам, че забравих мокри кърпи, естествено, винаги трябва, само винаги. Това е, да, ще взема няколко комплектчета дрешки, между другото още не съм решила какви дрешки за бебчето да взема, нали, отделно, въпреки че не са ми написали, най-вероятно там ги обличат, но ще взема. И ще покажа сега костюмчето за изписване. Много е сладичко. Да, ето го и него всъщност. Да, ето го и него всъщност. Много ми харесва, че не е това с отдяло такова пелена, ами е с копченца и много не е сладка наистина. Ето, тук са. Так, заключен с тези. Чорапчета. Ето, лицето, ключе, гащички и води, белички. Сирцвяте. Ето, шапчета. Има всичко необходимо и просто. Ето така. И има и пешички. Аз буквално съм забравила за какво става въпрос, колкото и да не е приятно. Да, ами всъщност избрах най-минимум нещата. Като това. Леле, колко е малко. Да. Така това, ще си взема бези, това също, бодинци. Абе, в принцип, братчето на Иван зависи по-голямо. И няма да е нещо, може би ще е нещо, защото е 4 кг. Вчера бях преглед, стана около 10-8-7-2 дни, мисля, че. Така че, той ще, Иван не си беше, но всичко беше голямо. Тук съм взема и той ще взема таки боди, които няма да вставя. И ще взема. Тази комизолка, и мисля още едно с гъзна кара взема. Не знам, винаги ли стане комизолка, не знам.
предпочитам с такива цели, които се съдържат. Знам, че щопа да ми взема една ето форма, цяло, ето, но по-удобно си е това нещо. Значи ще взема едно такова и ето още едно плече, такси с ритънки, комизолка и боди с ръката. Това ще са нещата, разбирате, нали, може да ви донесат. Така че няма проблем, ако нещо се прави, може да ви донесат. Всъщност нещата за родилното са мисля, че това. Сега ще ви покажа някакво чудно неща за едно родено, като се приведете вкъщи, а това за момента за кърмене, аз лично мога да си няма много удобна. Разна се и чака. И разбира се, това, което е нужно, е дрешките да са изпрани, да са изгладени, предпочитано е на пара и да са прибрани естествено в гардероба или шкафа и прочее. Ето, тук как съм ги разположена, между днес имаме много бебешки дрехи, оттам пък ме чака още един куп, който трябва да изпера. Тук са бодита, ритънки, буски, такива цели, костюмчета. И просто така, какво да ви кажа, тук също долу има все още, тук има вече малко по-дебели горнички, малко по-големи, също така панталончета. Тук съм си организирала шапки, такива кърпи, между другото, много са подходящи за когато нещо върне, в началото много често се случва. Иван Дусо мети време връщаше, или като приемаше карма и така нататък. Лигавници, чорапки, между тя да си взема още на такова да сложа тук, защото имам още куп такива. Тук какво има, вече още по-дебели има тук. Ето, също така има разни пеленки, отелца, тук сме си вече по-дебели. И тук долу са памперсите, хавликите и всъщност те ще са наредени тук, може да има някой друг отдел и прочее. И така общо взето. Имам да налетя всъщност и такива тензухени пелени. Ние всъщност слагаме кърпа, който е тензухена пелена, защото който на бебето е много много чувствителна и нежна в началото и го потушаваме всъщност с тези тензухени. Аз ще ви... Та ето за тези говорех. Ето ги. И всъщност слагаме кърпа тук и отгоре това и се потушава бебчето. Трябва да ги прибера и тях най-надолу в долния шкаф и да си донаредя тези, които са ми в момента изпрани и изгладени. И както казах, имам още една така голяма пералня бебешки дрехи, по-манички между другото. Които ми ги докараха от Англия. Така че изключително много съм благословена с всичките хора, които ни подариха, ни дадоха, толкова много хора имаме около нас, които ни обичат, толкова се чувстваме обичани, подкрепени. Така че благодаря на всички от Християнски център Бургас, благодаря на семействата ни, просто сме, какво да ви кажа, обичаме всички и не знам, без вас какво щяхме да правим наистина. Да, всъщност това е. Това, което мога да ви покажа, е бебешката ни количка. Ето я, много леги. Лумина. Мен много харесва. Тук малко тъмно между другото. Да, защото не сгоря кружката. А, да. Курица за бебенцето. Това не е важно, ще така че. И ето тук. Между се превърна малко стаята ми за гости в склад, но да, ето тези всички дрехи трябва да се... Да, свалим тъпи, няма проблеми. Трябва да се изпарят, да се изгладят, да се подредят. Не знаем къде ще се подредят, но ще ги намерим някъде. Някой ще проблем, може би ще ги поприберем. И всъщност това е договора, не се сещам. Надявам се наистина да съм ви била полезна с това видео. И защото радвам се, че споделите с нас тези моменти. Аз се стара да е максимално между другото, естествено, реално всичко да си ви кажа, всичко да си ви покажа, защото ние живеем в перфектен свят и наистина държа да сме естествени и реални пред камерата и в този канал и изобщо бизнесът така ни е и научил. Така че сега ще спирам това видео, ще започна с обработката. И ще се оправим, понеже сме днес на снимки. Ще правим временна фотосесия. Семейна деб, да, но ще се радвам да ги видите и тях много скоро. Така че, до скоро. Радвам се, че бяхме заедно всъщност. И до следващото видео.